Добро утро, групичка! Една хубава събота и неделя ви желая. Какво представлява жертвата и как можем да излезем от това състояние на жертва? Първо, жертвата се появява, когато имаме така наречения драматичен триъгълник или триъгълника на Картман. Това е роля, която е несъзнателна. Когато имаме жертва, имаме спасител, имаме и агресор или така наречения преследвач. Преследвача казва така: аз съм прав, ти си грешен. Преследвача е този, който обвинява. Ама ти пак ли еди какво си направи, ама ти не ме разбра, ама то не е така, то трябва еди как си да бъде. Това е преследвач. Спасителят: аз съм добър. Така ще направиш, така ще направиш, така ще направиш, така трябва, така трябва, така трябва. Аз ще ти помогна и аз ще ти кажа какво ти да направиш. Жертвата: аз съм невинен. Когато това са неосъзнателни позиции и роли, когато имаме конфликтна ситуация. Тези несъзнателни роли, ако ние ги осъзнаем, че влизаме в ролята на жертва, няма да имаме агресор, няма да имаме и спасител и ще излезем от този триъгълник. Ще можем да живеем живота си по-щастливи, по-спокойни и съответно да правим нещата, които на нас са ни важни, да се средоточим във важните за нас неща. Как обаче се излиза от тази роля на жертва? Първо, осъзнаваме, след като изживееме емоционалния конфликт, дали ще бъде чрез йога, чрез свирене на инструмент, чрез пеене, чрез съчиняване на различни стихотворения, песнички, разкази, танци, йога, медитиране, дихателни упражнения, плачене, защото плачът помага. Плачът всъщност, сълзите отделят енцефалин, хормон, който облегчава болката. И затова старите хора казват: поплачи си, за да ти мине. Така че когато сме изразили тази емоция, тази наша печал от тази конфликтна ситуация, ние сядаме и вземаме решение. Какво можем ние да направим? Първо, второ и трето. Не си задаваме въпроса защо. Защо той така направи, защо и другия така направи, защо стана сега така, защо на мен това ми се случи. Това е разсъждение на ролята на жертва. Това е човек, който не поема отговорност за своите решения. Не е важно защо другия така е реагирал. Не е важно защо другия така е казал. Не е важно защо на мен сега това се е случило. Не е важно защо. Важното е какво мога аз да направя да се чувствам добре. Станало е ситуация, на мен не ми е приятно. Поплакала съм си, посвирила съм, порисувала съм, танцувала съм, направила съм там някакви неща, успокоила съм се. Хващам един си химикал и започвам. Първо, какво мога да направя? Второ, какво мога да направя? Как се чувствам? Какво може да ме накара да се чувствам по-добре от сега? Тоест, опитваме се да си задаваме въпроси с думата какво. По този начин ние излизаме от ролята на жертва и нямаме нужда от агресора, който да ни обвинява, и нямаме нужда от спасителя, който да ни спасява, защото ние най-добре за себе си знаем кое е правилно и кое не е правилно. По този начин можем да излезем от този драматичен триъгълник и от тази роля на жертва. Когато стоим прекалено много и се тревожим за бъдещето, или когато стоим прекалено много в миналото и циклим различни неща, страхове в бъдещето или страхове и съжаления за миналото, тогава ние пак влизаме в ролята на жертва. Съсредоточаваме се в сегашния момент. Днеска аз колко хубави неща имам. Днеска какво ще преживея. Днеска какво искам да ми се случи. Какво ще направя, за да сбъдна моите цели? Какво ще направя, за да живея живота, който аз искам? До нови срещи!